Здравейте, ще покажа как да правите обратен полски запис на аритметичен израз. Работим с помощ на структура стек, като използваме само най-горната му част, или иначе казано върха. В изхода трябва да пишем числата, в стека аритметичните знаци. В случая първо А, после умножение, скоба, Б, пак умножение, пак скоба, така. С, минус, А, плюс и Б. Сега като стигнем до затваряща скоба, гледаме всичко до първата отваряща скоба и го изнасяме от стека, а именно плюс, минус и съответно изтриваме умноженията, т.е. скобата изтриваме, минуса и плюса. Остава умножение, скоба, умножение. Така. Извън скобата имаме минус. Само че когато го въведем в стека, тук вече имаме знак с по-висок приоритет и той излиза до скобата. Тоест умножението, а на негово място пише минуса. След това имаме умножение. То може да стои, тъй като с по-висок приоритет могат да стоят над тези с нисък. Забравихме С да сложим и Б. Сега имаме затваряща скоба, значи всичко да е тази скоба трябва да излезе от стека и да дойде в изхода. Това е умножението, минуса. А тук ги изтриваме съответно скобата. След това имаме плюс. Плюса, като дойде в стека, трябва да е на мястото на умножението. А умножението го вадим. Ето умножението. Имаме А, имаме умножение. Умножение Б. Стигнахме до края на израза, сега всичко от стека го вадим. Последователно отгоре надолу. Умножение плюс. Сега за намиране на стойността на израза по зададено условие просто заместваме числата. Като стигнем до аритметично действие, започваме да го извършваме. В случая започваме с АБ, А плюс Б, значи то е 6. Записваме по този начин. След това С минус А плюс Б, което е ето това нещо. Го изваждаме и става минус 1. След това какво имаме? Б умножено с ето това. А Б-то ни е 4, значи е минус 4. Минус 4. Това е извън скобите. Вземаме ето този израз фактически. С по Б, което е 20. Но нека първо да го запиша. 5 и 4. Като го умножим на 20. И трябва да го извадим от този израз, което е минус 24. Минус 24. След това какво остана? Извън скобите. Умножено по А, което е минус 48. Минус 48.
накрая остана ето този израз А по Б е 8, само че ще го запиша, нали, 2, нали, 2 и 4, защото в писменият вариант трябва да всички стойности да са изписани, както и техните резултати съответно. Значи 2 и 4 като ги умножим е 8 и накрая какво трябва да направим? Трябва да ги съберем. Трябва да съберем този израз с ето този. Или съответно това нещо с това, което е минус 40. И това ни е резултата. Така и още нещо да видим. Няколко случая тук с стека. Значи стека остава празен, нали, като изчислим всичко. Но ето тук какви възможности имаме в стека. Когато имаме плюс или минус в стека и над него искаме да сложим умножение и деление, това е напълно възможно. Знак с нисък приоритет може да стои под знак с висок приоритет. Втората ситуация е грешна, тъй като знак с висок приоритет не може да стои под знак с нисък. Тоест, когато имаме умножение или деление, искаме да внесем плюс или минус, умножението и делението излизат от стека и остава плюса или минуса. Обаче в тази ситуация знак с по-висок приоритет може да е с посредством скоба между тях, ако се получи такава ситуация, да е под знак с нисък приоритет. Това е възможно. След това, на четвърти пример, когато имаме знаци с еднакви приоритети, те могат да стоят един върху друг. Т.е. плюс върху плюс, плюс върху минус, минус върху плюс или минус върху минус. И на петия вариант е същия, само че с по-високия приоритет. Умножение върху умножение, деление върху деление или умножение върху деление или деление върху умножение могат, защото те са с еднакъв приоритет, както и тези, и те не променят аритметичното действие и резултата. Значи, ползвате си стек и се изчислявате по този начин, като внимавате тук за тези правила. После само че тук тъй на стека, като е в писмен вид, трябва да се разпишат абсолютно всички стойности на израза, както аз бях го направил, обаче последствие ги изтривах, защото не мога да ги драскам тук, но в тетрадка, ако се пишат на лист, трябва да се изтриват и да се пише само резултата и накрая пък и резултатите се изтриват и остава крайния резултат. Това е за обратен полски запис.